Мисля, че това е много положително за тях, защото те влизат в едни коловози и просто момичетата се сменят, гимнастичките се сменят, но стила остава един и същ. Да, интересно е това. До тук какво показва картинката? 27,600 Силвия Митева, първа в финала на бухалки. Евгения Канаева 28,625. До момента държи златният медал в ръцете си. Нета Ривкин е последната от финалистките на бухалки.